Здравейте! Днешното видео е за една лесна, лаконична и строга плетка, много подходяща за мъжки дрехи. Плете се с 5 бримки, 3 в лицевата част и 2 в опаковата и 4 реда. Лицевата част е вариант на английски еластик, а в опаковата се редуват 2 реда лицева и 2 реда опакова плетка. Започваме. Първият ред е от опаковата страна и тук плетем последния начин. 2 лицеви, след което лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. И повтаряме 2 лицеви, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. 2 лицеви, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. 2 лицеви, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. И така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем 2 опакови в лицевата част. Опакова, лицева от долния ред, опакова. След което 2 опакови. Опакова, лицева от долния ред, опакова. 2 опакови. Опакова, лицева от долния ред, опакова. И плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. 2 опакови, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. 2 опакови, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. 2 опакови, лицева от долния ред, опакова, лицева от долния ред. И така до края на реда. И последен, четвърти ред от лицевата страна. 2 лицеви, опакова, лицева от долния ред, опакова. 2 лицеви, опакова, лицева от долния ред, опакова. 2 лицеви, опакова, лицева от долния ред, опакова. И така до края на реда. Тази лесна за изпълнение, строга и без много детайли плетка е много подходяща за мъжки дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!